Плуването не е мое хоби. Плуването е начин на живот. Плуването е зареждане за деня. Всъщност деня ми започва с форт. Сутрин рано се качвам в любимата си кола и от центъра на София се отправям в полите на Витоша, на юг. Пътувайки към Витоша, отляво, от изток, ме посреща слънцето. Тези минути са лично мои, защото в колата със самото влизане обичам да пускам любимото си радио. Зареждаме със спокойствие и хармония. Чувствам се уютно и колата е моят дом, защото там си и пея. Често ми задават въпроса защо продължавам да преподавам. Ами защото тези млади хора на първо място те зареждат с енергия и те вдъхват увереност, че България има бъдеще. В никакъв случай не мога да се откъсна обаче от практиката, защото адвокатстването е моята същност. Хобито на мъжа ми е фотографията. Обичаше да обикаляме около София и в София, да прави нощни снимки и се качвахме на копитото, зареждахме се с нощен изглед над София. До ден днешен сме запазили тази традиция да се качваме на Витоша и от копитото или от друго място гледаме вечерна София.